Къде са документите? Добре. Иди да ги вземеш и не закъснявай, върни се бързо. Да. Имаме работа, хайде спри да се оплакваш. Не знам номера. Попитай Пламен. Ало. Какво става? С кое? Ами, в събота имахме среща преди 15 минути. Извинявай, не дай се сърдиш. Идвам веднага. Когато подтикваме събеседника да извърши определено действие, използваме подбудителни изречения. Иди да ги вземеш. Попитай Пламен. Върни се бързо. Обърнете внимание. С подбудителни изречения можем да накараме събеседника да не извършва или да прекрати действието. Не закъснявай. Спри да се оплакваш. Не дей да се сърдиш. Не. 1 без 20. Тръгвам си, няма да чакам повече. Не. Извинявай. Не ми се извинявай. Извинявай, чакай, не ми се извинявай. Чакай, не се ядосвай. Ела, седни малко. Няма какво да сядам, чакам те от 40 минути. Нека да не се караме. Хайде да си поговорим. Аз нямам какво да говоря с тебе. Да отидем от среща, искам да хапнем. Аз пък искам да остана тук. Тук. Добре, тук. Подбудителни изречения може да се образуват с повелителни глаголни форми. Ела, седни малко, не се ядосвай. Подбудителни изречения може да се образуват и с помощта на подбудителни частици. Нека да не се караме. Хайде да си поговорим. Да отидем от среща. И какво толкова имаш да ми казваш? Утре не можем да тръгнем за Боровец. Моля! Искам да се успокоиш. Възникна неотложна работа и трябва да остана тук. Тия ги разправя на някой друг, утре е неделя. Калоян! Утре трябва да се премести в нова квартира и аз трябва да му помогна. Калоян не може ли да изчака 2 дни? Не може, съжалявам. Утре трябва да се премести в нова квартира и да напусне старата. Извинявай. Да, Пламене. Да. Не. Искаш да ще тръгнеш по-рано? Не може. Доклада трябва да... Да. Днес. Работата трябва да се свърши веднага. Ей! Шефче! Извинявай. Подбудителни изречения може да се образуват и с глаголи за отношение. Искам да се успокоиш. Работата трябва да се свърши веднага. Не може. Разсърди се. Права обещах и че ще замина. Искаш ли да те бия на судоко? Хайде. Внимание! Готови? Старт! По-смело! Стига! Подбудителни изречения може да се образуват и без глагол. Внимание! Готови! Старт! Подбудителните изречения може да съдържат и само наречия. Напред! По-смело! Стига! Сърдиш ли се? Не, Да си вземем по един сладолет. аз отивам на гости от Аня. Иди по-късно. Нека да й се обадим. Ехо! Здравей, как си? Да. Добре. Хай. Да взема ли сладолет? Купи шоколадов за мен. Шоколадов? Да, шоколадов. Обърнете внимание. С подбудителни изречения може да се изрази заповед, молба или желание. Да си вземем по един сладолет. Купи шоколадов.
Нека и се обадим. Мени встрани! Ох бе, какво бе? Не видя ли табелите? Не преминавай! Пази се от боята. Не. Да. Не. Така си по-оригинална. Това не е истина просто. Не е истина това. С подбудителни изречения може да се изрази предупреждение или указание. Мини встрани. Не преминавай. Пази се от боята. Ето, другите се разхождат, а ти само чети и пиши. Останалите почиват, а ти работи и работи. А после някой приятел те моли за услуга и... Как можа да ми изкрои такъв номер? После иди, че се влюбвай. Ще се обаря на Калоян и ще му кажа, че не мога да отида. Да, и той ще ти се разсърди. Виж какво, приятелите са важни, но ти си най-важна. Заминаваме! Подбудителни по форма изречения могат да изразят твърдение или становище. Другите се разхождат, а ти само чети и пиши. Останалите почиват, а ти работи и работи. После иди, че се влюбвай. Да. Няма да се местиш. Така ли го реша? Чудесно. Хайде, ще се чуем. Видя ли как се нарежат нещата? Так му сега няма да се чувстваш виновен. Ало? Да? Да, бе. Сериозно? Звучи чудесно, обаче аз имам ангажимент. Да. Добре, хайде, ще се чуем. Хайде. Какво стана? Нищо, от фирмата организират курс на морето и тръгват в неделя. Заминаваш и ти. Не, нали си имаме планове? Обаждаш се, че ще отидеш. Изобщо няма да се чудиш. Да отивам на море? Да. Добре. Ало? Обърнете внимание. Подбуда може да се изрази и с съобщителни изречения, чрез интонацията. Заминаваш и ти. Обаждаш се, че ще отидеш. Изобщо няма да се чудиш. Ти сигурен ли си, че няма да скучаеш? А какво ще правиш? Благодаря ти! В този урок видяхте. Иди да ги вземеш. Не закъснявай. Седни малко. Нека да не се караме. Работата трябва да се свърши веднага. Внимание! По-смело. Да си вземем по един сладолед. Пази се от боята. После иди, че се влюбвай. Обаждаш се, че ще отидеш.